Това е Витоша. Това е много интересен и гора. Ето е мама. Мама. Светя. Мирише много хубава. Като тъпка. Ела. Ела. Без дървове. Ела. Без дървота. Как се казваш? Тино. Тино. Не, Цветан. Цветан. Да. Колко години? На 15. Кой клас? 9. Добре, чао. Хай, бе! Хай! Не ще направи шоу. Направи като талант. Като нещо интересно, много яко талант. Името на Котетин. Аз не се казвам Котетин. Сега, виж. Аз се казвам Иван. Хай. Здрасти, хората, здрасти. Хай, аз се казвам Тома. Тома. Аз се казвам Метко. No. Ужас. Тихо, хората. Сега, номер 1. Ето, човек, айде! Виж. Махните! Няма, ще го бие. Добре, махните. Ти си тъп. Ти си тъп. Минус. Тише, махните. И баш номер 2. Ето, човек, ето.
Ура! Что? Маслица. Номер 3. Вещь. Нет. Боже, ты тянул ты. Ну. Боже. Ай. Магнит. Номер 4. Не знаю. Мужской. Байсет. Но. Мужской, а ты можешь. Номер 5. Номер 6. Хай, а сам барал биби. На, эй! Девет, обратно, девет, эй! Сам малко хубаво, еднага, девет. Девет. 6. 9. Айде. Добре.
бъде 7. Чудесно! Ти, пече! Ти... Bye. Чакай сега, къде е това? Нищо няма. Това няма ли въобще? Позирай, не гледай, позирай. Само позира. Позирай. Ама тела до всички, бе. Где става? Аз не искам снимка за спомен за всичките. Около мене, елате около мене. Лео, ще веднъж ще снимам и това. Дайте да видим как да направим. Айде, бубе, Чакай. заставайте тук до мене. От тук ще може ли да се хвана? Тия пък по-малко фитилче са сложили. Аз съм най-висок. Сега ни снима, после... Кой ще снима? Чакай сега, бе. За Кирито после... Само една снимка. Ти ела ще ми да държиш това нашия дух. Ма много високо, бе, бубе, не се надигай, че... Добре, одеве знатина се на това, така се. Не така, бе. Айде. Да, виж. Тино, ела тук, Не бе. така, мама. Ехо, тинче. Кирчо, ела тук. Ти трима такива фотографии. Чакай, идвам. Не така, поне направи... Айде, Тино. Тино. Зати. Браво, Тино. Виж къде гори. Айде, бе. Какво? Абе, идвай тук, бе, човек. Сега... Ето, бе, сега аз ще си снимам. Тя е късна. Не, бе, гледай къде гори. Константинче. Нали на апаратчето? Нема да духаш, бе, човек, с приседала на духане. Защо бе пи? Да, е такова. Колко цифри искаш да имаш? Една на 8 години. Ама има ли цифрите? Има 8-3 пише. Тинка. Тино. Така. Ела. Ето всичко. Айде. Всичките са Ама на и канал. Тино не е дошъл. Браво. Цъкна. Ти не ела? Той па снима. Ела, маме, Ела ела. съм тук. Той се снима. Ти можеш да се Ела ти те пред мене. О, на баба дечица. Ой, на баба дечицата. Може кога беха дребни мръвчици, гледахте се. Търчат всичките над мене. Да ми държиш нещо на ло. Натискам го по-нисък да стане. Не може да Трябва да съм най-висок. Аз ти е толкова. Ти верно.